Ще играе с настроение. Мисля, чудно отново той да получи точно така. Фил Александров да потърси центрирането на Шоко, обаче беше слаба и възможност за контрадействие на Черноморец. Лош пас към Белчийски. Александров с хубав вид, но слабо центриране. Че това при момента отгоре малко по-продължително успя да се сдържи в половината на своя гост. Не за дълго обаче. Определен Лолан успя да издържи топката. Един от младите чуждестранни футболисти на Черноморец. Ще стане дума за всички тях, когато, разбира се изявят малко повече. Хубавото е, че поне наистина са млади момчета и ако покажат някакво развитие, могат да донесат някакви дивиденти на Черноморец. Знаете, че там нещата не са особено стабилни в финансово отношение. Този удар беше доста немощен на Марселиньо, но виждате, че топката се отполи от играч на домакините и затова сега стои корнер. Късо изпълнен корнер. Все още може да бъде пратена топка в наказателното поле към далечната града. Дашев скача и буксира, има вдигнат факт обаче за Сана. По-рано в разиграването той видял асистент рефера Димитър Димитров. 12-та минута на стадион Лудогорец Арена, все още 0-0, 25-я кръг на Ню 7 футболно първенство продължава.